Здравейте, уважаеми зрители! Намираме се във Виница градина. В терените на държавно ловно стопанство Чекерица ще прекараме няколко дни на лов заедно с приятелите ни от Индия. След като приключихме с приготовленията, се озовахме на полето. Както може да сте се досетили, основните ни ловни обекти ще са кокошевите птици – ярабица и фазан. Здравейте! На лов сме с нашите приятели от Индия. Те са за пръв път в България. Да ви представя Файзал. Hello. И неговите приятели. Good morning, guys! В Индия също има много фазани и ярабици, но там лова е забранен. И затова им е интересно да ловят тук. Добре, благодаря. След кратък инструктаж относно мерките за безопасност, беше време да се отправим към полето. Започнахме прехода бавно. Отправихме се към по-гъстата част на терена. Междувременно кучетата претърсваха пред нас. Търси, браво. Най-после Дея направи стойка. Ловците побързаха да се отправят към нея. Единият пое посока кучето, а другият към отсрещната страна. Целта беше да се блокира пътя на дивеча. Фазанът е известен със своя бяг и затова ловците също трябва да направят нужното, за да се здобият с така желаната слука. Имахме и среща с едно ято и ярабици в далечината. Птиците обаче полетяха надалече и само ги изгледахме. Следва нова стойка. Докато се приближавахме, забелязахме, че отстрани и Драт Хара е застанал, за да секундира. Заедно с нашите стъпки, кучето също се приближаваше. Края полетя ново ято ярабици. Ето, че нашият колега успя да се здобие и с първата си птица. Предстояха ни много дни на лов. Но знаехме,
че слуката несъмнено ще бъде с нас. Въпреки това, всяка ситуация и възможност за среща с дивеча ни правеше живи. Сега ще направим 5 минути почивка, тъй като този лов изисква много добра физическа подготовка. Решихме да сменим района. Сега сме в по-загасен участък. Това е едно от любимите места край ловно стопанство Чекерица, защото вървим по пътя и ако има нещо в гъста част на местността, става интересно, но хубаво е да се ползва в бипер за целта, тъй като нямаме зрителен контакт постоянно с кучето. Докато ние вървим по откритата част, кучетата претърсваха. Естествено, само звукът от бипър или звънче ще ни покаже дали са на стойка и къде. Дивият фазан предпочита по-гъстата растителност край нивите, каналите и горите. Трябва ние да съобразим кои са най-вероятните места за наличието на кокошевите птици. Нямахме срещи с птици на ход и затова решихме отново да сменим местата. Едно ято яребица. Последва стойка пред храстовата растителност. Отправихме се с единият ловец бавно към кучето. Срещите с птиците продължиха. Както следва, бавно се здобивахме с лука. Можем да кажем с чисто сърце, че ловът беше много успешен. Веднага след апорта на ярабиците полетя и нова, която от своя страна ни свари неподготвени. Дея направи стойка. Приближихме се бавно. Thank you.
След като пресякохме пътя, кучето се отправи към по-гъстото. Следвахме неотлъчно миризмата на дивача. След поредната стойка полетя една яребица, която ни дари с още един красив ловен миг. Седни. Вкусни. Младият пойнтер побърза да ни донесе отстреляната птица, а Иво я предаде на ловеца Файзал. На малко по-висок терен и растителност между полетата, срещите ни с ярабиците бяха чести. Бързото ориентиране на терена за пореден път ни даряваше с нови успехи. Дай порт! Дай порт! Дай де! То двама ловци вървяха от двата края на растителността, кучето претърсваше вътре. Приси. След кратка обедна почивка, бързо се отправихме към нов район. Още с тръгването Дея направи стойка. Ще използвам и пояси. Виждате колко са загъстени. Както в Северна България. Пойнт! Дея продължи напред и направи нова стойка отвън, пред самата растителност. Знаехме обаче, че фазана ще се скрие вътре. Затова и ловците вървяха от двата края на пояса, а водачът щеше да влезе заедно с кучето в гъстото, за да вдигне фазана. Нямаше как да знаем на къде ще полети. Среди. Чухме излитането на фазана, но той полетя от другата страна. Пойнт! След дълги проследявания в гъстото, кучето вдигаше по някоя друга птица. Само навременната реакция на ловците успяваше да ги здобие с така желаната слука. Седни. Вкусни. Файзал се зарадва на големият мъжки фазан.
с красиво оперение и дълга опашка, това е едно наистина достойно животно. При новото проследяване птицата полетя напред, но нито един от ловците не я видя. Докис Пойнт! Толкова е гъсто, че не може да се види. Дори в чекерица, вижте къде ги ловуваме. След изстрелите видяхме и един заек. Животното тичеше по ръба с пояса и сякаш се зачуди, преди да се прибере отново в безопасност. Търси. Дея. Браво, Дея, дай порта. Порта. Very nice. Airport. Да. Airport. Браво, Дея. Браво, седни. Пусти. Браво. Птиците политаха и между нас, за да ни дарят с интересни гледни точки. Ето вече е сумрак и вижте фазаните как... Вижте къде спи. Вижте. Ето го. Beautiful. Качил се да спи вече. Виждате ли какво става? Птицата ни видя и полетя към другата страна. Там обаче я чакаше друг ловец. Така приключихме с 9 фазана днес нашия лов. Гости са доволни, сега ще си направим снимки и утре продължаваме отново. Започнахме новото утро на полето. Очакваше ни още един дълъг ден в преследването на кокошевите птици. Още на края на първото поле си съхнал слънчоглед полетя и първото ни ято ярабици за деня.
Дратхара се зае с апортирането на отстреляния дивеч. Браво, Файза! Продължихме да сменяме терени с различна растителност. Полето предоставаше добра хранителна база. Този терен беше подходящ най-вече за ятата и ярабици. По-късно щяхме да се отправим към нови пояси в търсенето на фазан. За кратка почивка, тъй като ловуваме не на поставени птици, а на чисто дивията. И явно господата не са вървяли доста време и ми идва малко тежък прехода. Сега ще починим за 5 минути и продължаваме. След ятото ярабици полетя и един път пъдък. Браво! Младият пойнтър направи стойка на отстрелената птица, преди да ни я апортира. Браво, Файза! Very big quail! Правихме се към нови слънчогледови ниви. Разнообразието на терена беше добра предпоставка за наличието на различен вид дивеч. Вървяхме бавно и следяхме кучето с поглед. Стихме, Ром. След като преминахме от другата страна, видяхме как двете кучета спират. Файзал побърза да се приближи. Очакваха ни още много преследвания на бягащите птици. Стоп! Вървейки по ръба на полетата, срещите ни с птиците продължиха. Сами виждате, че именно края на полето с различна растителност е едно от най-вероятните места за срещи с дивеча.
Докато Дея апортираше една птица, назад политаше друга. Радваше ни огромната популация на сивата ярабица. Дея направи стойка, но се оказа, че птицата е прибягала. Последва нова стойка. Отново се приближихме към кучето, което стоеше твърдо пред някаква миризма. Отстрани забелязахме стойката на другият птичар и се приближихме. Стойките продължиха. Накрая фазанът полетя, а ловците отново успяха да се здобият с така желаната и преследвана слука. Срещите с птиците продължиха. Кучетата правеха стойки, а ловците блокираха дивеча. Една птица полетя пред Иво. Той залегна и Файзал стреля. Въпреки оглушаващата ситуация, не можехме да не споделим радостта на ловеца. Ловувахме почти до тъмно. Беше време да се отправим обратно към базата. Гости от Индия имат много добър резултат. Отстреляха 15 фазана след обяд и са много щастливи. Прекрасния лъвен ден решихме да си направим този хубав лагерен огън и да се насладим на топлината. И сега ще пробваме една уникална индийска рецепта на фазан на скара с типични подправки и някаква магическа марина. Ще видим. Благодаря ти. Тя да един скарата? Ехе, браво. Не, това е. 100 години може. Вижте, уважаеми зрители, кулинарните способности на ето този човек.
It's amazing. Lifetime experience as of now. You people are doing for your passion. Okay, that is the feeling I am having and that's why we are enjoying. Thank you very much. Thank you. Thank you very much for the nice work. This is a 4-day of hunt. We have enjoyed every moment of it. People are very friendly. It feels like we belong here. It feels like we are part of old friends coming together and hunting together. The hunting experience was excellent. The birds are really wild. The hunts are challenging. And the number of birds is incredible. We have been to various places. We got a lot of partridges. We got a lot of pheasants. And the dog work was superb. I haven't seen a dog work like this at many places that I have been before. And believe me, I have hunted in a lot of places in the world. In my opinion, Bulgaria as a hunting destination is underrated. And for me, this is one of the places where I might want to come every year. And with my family and with my kids, the facilities are very good. People are very friendly. People are going out of the way to make you comfortable, to make you feel at home. There's nothing more that one might want in a place which is really, really far, far away and where people are coming basically from different parts of the world. We also saw the passion, the same passion of hunting in people here who were with us, our guides, our hunt organizers. They are all passionate about hunting. And obviously, when you are with people who are also as passionate as you are, then it makes a lot of fun. Thank you very much, guys, for making this trip very, very successful for us. Thank you, Faisal. Thank you, Faisal. Thank you. Вижте, уважаеми зрители, за какво обслужване става въпрос. През нощта, как са погрижили персонала в село Градина. Вижте. Нашите гости са изготвили дивеча и виждате колко уютно, каква романтика. Изобщо нямам думи да ви опиша какво се случва в момента. Мога само да ви покажа няколко кадъра. Ето и моя помощник, който осветява обстановката. Казва се Джози. Джози. Браво, Джози! Нощта продължи дълго. След качествената почивка беше време да се завърнем отново със свежи сили на полето. Нашия лов на яребица продължава. Сега днес ще претърсим основно, тъй като закъсняхме сутринта, ще претърсим основно канали. Още в първите метри на канала Дея направи стойка. Изравнете се. Търси. Кучето навлезе в по-гъстото и вдигна първото ниято за деня.
След нова стойка полетя фазан. Птицата не ни даде време да се приближим и успя да намери спасение в далечината. Good morning, Faisal. Good morning. Lovely morning. Търси. Търси, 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 търси. Порто, порто, порто. Притърсваме основно канали и такива загъстени участъци край пътя, тъй като вече е топло. След 10 часа знаете, че кокошевите птици търсят укритие именно в такива места. И сега основно тези места ще притърсваме. След нова красива стойка, Иво се отправи към пойнтера. Заедно започнаха да преследват птицата. Фазанът не издържа и полетя назад към пътя, където обаче го чакаше Файзал. Дай дея. Звери най-се. Браво дея. Стоп. Търси дея. Търси дея. Търси, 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 търси. Дея продължи да ни показва отлична работа. Стойка след стойка. Проследявахме пътя на птиците. Техните полети обаче се оказваха кратки. Изстрелите бързо ги връщаха обратно на земята. Търси. Браво, да, търси. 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 Браво, браво. Дратхара направи стойка. И този път беше ред на Дея да секундира. Птицата обаче тръгна да бяга и полетя напред. Хай! Е, това е предимството на Дратхара. Вижте колко хубаво притърсва гъсти участъци, за разлика от пойнтера. Пойнтера застава отпред и не му се налага да влиза, обаче Дратхара не пропуска такива местности. Търси!
Стой. Едно ято полетя странично пред нас, но бързата реакция на ловеца отново го дари с лука. След разбиването на ятото започнаха да се вдигат множество единични птици. Ловът придоби една много приятна динамика. Фейзал даваше съвети на своят приятел, който все още е нов в лова. Повеждането на птицата и даването на достатъчно предварение е изключително важно за успешната стрелба. Невероятните ситуации продължиха. Пойнтерът направи стойка, а срещу нея Дратхара секундираше. След като се приближихме, пред нас изскочи заек, който от своя страна вдигна фазан. Go! И така, отмина още един ловен ден. Ние продължихме да излизаме с тези приятни хора ден след ден. Успяхме да се насладим на още много ловни мигове.
имахме още много запомнящи се срещи с птиците. Няма как да ви споделим всеки аспект на лова, но смятаме, че сме успели да ви представим основните елементи. Надяваме се, че и вие като нас изпитвате наслада от всеки ловен миг. Седни. След всяка стойка сърцата ни започваха да бият по-бързо и по-бързо. Приближавахме се към кучето с ясната идея, че пред нас ще полети нова птица. Там де? След дългото проследяване, фазанът полетя от самия тръп, а бързият изстрел се оказа точен. Още една птица за нашите колеги. Всеки от ловците успя да се здобие с фазан и в този ден. Решихме да се съберем за още една обща снимка. Гостуването на приятелите ни се оказа дълго. Изглежда по време на нашето отсъствие, ловците от Индия решиха да потърсят едър лов, който сами да ни споделят. След много срещи с лопатари, Файзал най-после избра своят трофей. Животното спря пред пътя. Ловецът бързо намери опора и се прицели. А изстрелът се оказа смъртоносен. Ловците се приближиха и не след дълго се снимаха с красивото животно. И така, отминаха много дни на лов. Пребродихме полетата край чекерица в търсенето на ярабици и фазани.
успяхме да се здобием с много слука, а и нови приятели. Индийците обещаха, че ще се завърнат тук отново. А междувременно ние ще продължим да преследваме различните ловни обекти в нашата страна. Защо?